slide with my sweet grim reggae member. Old swag on your sexy back. Old pop bang bang boom boom pop. Здравейте, аз съм Дороти Такев и ви чакам на 14 юни на Голямата поляна в Южния парк за Радио Парк Фест на БНР. Фестивалът продължава и на 15 и на 16, така че бъдете там. А аз и моята банда ще бъдем на 14 в петък, след работа, директно, от 7 часа. Чакаме ви!